Здравейте хора, аз съм Дидо и днеска отново е ден да излетим в космоса и да се пробваме да оцелеем. Ще играем с капитан, с който не сме играли, така че да се впускаме в ново приключение. Преден път спечелихме играта за втори път, да видим дали днеска ще е третия път. Преден път играхме с Диди, днеска ще играем с някой друг. Intelligence 3, тая е много слабо, Repair 10 items. Добре, аз като съм минал този персонален гол, не знам какво да правя. Така, мисля, не знам с кой да играя, Ай, ще играем с Бейби Бронко, като наш капитан. Неговата му мисия е много така свещена. Иска да се направи три приятеля човека. Три приятеля иска да се направи. Да се впускаме в приключения, хубави хора. Да видим дали ще оцелеем. Тази сувалка, планета, какво беше там? Нещо си. Всеки момент започва играта. Let's go! Аре, какво чакаш? Давай, Space Horror. Айде, добре. Той ще е бавничък. Той има пет ръце, маняка. Има пет ръце, маняка, ма е много бавен. Много е бавен, но вижте, има пет ръце. Може да носи по много лудници наведнъж. Но екипажа ми, къде е екипажа ми? От сигурно тази страна къде е екипажа. Много зле работата. Той, защото е много едър, може да носи по много работи. Затова. Добре, екипажа от тази страна, но е много бавен. Книгата знаем, че е също мега важна. На половината на времето сме. Остане един екипаж. Ай, колко е бавен човек, аз предпочвам да е по-бърз с 4 ръце. Къде е последния маняк? Търся го. Няма го тук, лошо. То се е видяло, че няма мое да го спася последния маняк. Освен пък ако не успея. Къде си? Аре, бабо! Бабо ма! В последната секунда! Последната секунда се спасихме! Имаме много храна, имаме някакви неща начални, имаме и ресурси, имаме телефон. Да видим, той е много бавен, бе. Ама по пет ръце па има, не знам как така пет ръце. Много носи. Аре, давай. Че са такова... Обнадеждих се за този ран, изведнъж като се спасих всички. Добре, имаме малко супи, мислях, че повече супи съм набарал. Имаме Емет. Имаме Диди, която е добра в интелидженса. Я чакай да видя сега, кой е в по-добро. Така, той е много силен в стренд. Average Limber. Нищо, кой знае какво. Брилянтен, той има интелидженс мастера, добре. И в аджилито той е добър. Бабата е средно ниво някакво. С някакво средно ниво. Окей. Имаме 8 супи само. Много зле е ситуацията. Това още не е активно. Избираме да ги надъхваме. Винаги първата мисля е с какво ще ги надъхваме маняците. И този път той е мой много корав. Ще правим лежанки, ще дигаме 200. Ще правим скокове. Такива, да бе, всякакви лудници. Давим. The worst one is the park. Какво? Харесваме речета. Добре, винаги ма им харесва речета. Винаги им харесва речета. Вече мога да почна да си крафтя директно. Почваме с една супа. Да, така ли, аз пак си супа с аптечка. Добре, капитан! Well fed. Айде бе, още първият ден. И какво? Supply check-а ще го правим ние. Първият ден и вече ще имаме на минус храна, пък или може би на плюс, не знам. Нека да видим. Не знам по какво зависи, но винаги е шанс. Да, намериме храна. Намери три храни. Моля? Routine check. Из 9. Плюс 2. Значи трябва 12. 11. Що бе? Бяха 8. Да? 8, 9, 10. 11. 3 плюс 8. Да. Може да смята дедака. Така. Каптън! Намери ли контейнер, който лети? Нека да видим. Бе. Какво може да има освен бомба вътре? Не знам. Може би бомба. Може би още храна. Сега ще разберем. Браво е, книга! Заминаме книгата. Ще трябва да крафтим нова. Много важно. Трябва да правим физическа тренировка! Хайде, нашия капитан силен. Той ще направи тренировката и днеска ще ядат момчетата и момичетата. Всички ще ви дадем да ядете. Две супи. Моля? A hidden dispenser opened spit into two soup cans. Браво бе, брат! Ти си фантастично, момче! Сега всички ще хапнете! Всички!
преди да сте станали там, какво беше лошото. Така, трябва да крафна. Това не мога да го крафна. Три такива ми трябва да... Книгата също не мога да я крафна. Това ми трябва... Нищо нямам, хора. Крафтвам един чорап. Крафтвам един чорап. Вау, всичко ме е толкова зле. Това е на 0. Капитана ми е това на 1. Трябва да избера нещо. Я чакай да видим какво е, ще ви го преведа. А, ще играят чаха, бе. Ще играят чаха, ама аз нямам ум. Ще трябва да ги ритам нещата, сигурно не знам. Нямам никакъв ум аз. Дано това е път да не отидем на жълтата планета. Ха-ха, обвиняват ме, че съм направил някаква така, измамил съм ги. Измамил съм ги, но добре, поне нещо не сме загубили. Всичките са добре, няма нито един гладен. Окей, чорапа е почти готов. Да видим. Капитан, ами детектни трябва на гбилник тъп в Mental Tension. Добре, забавляйте се с маската, знам го това, забавляйте се с маската. Много се повтарят тук нещата, макар ще винаги началници са такива. Само не ми чупете маската, нали? Добре, направихме сок. Сок е чорап. Само да ви кажа за те, които не знаят, правим нова супа. Няма нито един гладен, който е много добре. На 10-тия ден ще едем отново. Добре, имаме първо нещо. You're the most abnormal non-transmission. Не знаем кой е той. Добре, ще видим с нашото момче, умното момче. Той ще каже коя е трансмисията. Имаме умно момче на борда. Нека да имам first contact. Добре. Само да не са пак тея маняци, котките. Да, това съм го фащал и друг път. AI-like, Artificial Intelligence. Козар, Disource. Добре, крафнахме едната супа и отново сме с... Колко супи? 10 супи. И също така... Investigate the source of mysterious transmission in outer space. Може да отидем на там и нищо не мога да крафтя. Сега съм с кой ескейпа. Ооо! Добре, добре. Има някакъв шкаф в ъгъла. Сега с звездичка, ако не успея да мина нещото, защото това е колко ви скъва звездичката, най-силното би трябвало да мине нещо мега яко. Има нещо force open the zero G gym doing wonders... To do put something useful in the safe. Браво, бе, нещо в сейфа. Of course. Утре ще едете, момчета, момичетата ще едете. Field of cosmic gas. The reasons know I have theory. Can I smell someone forget to brush the artist today? Добре, бе, добре, бе. Аре, отивай умньо. Отивай умньо. Отивай, да видиш какво става там. Плюс 20. Много добре. Мога да крафтам още супи и ще го направя без да се замисля. Всички ще хапнат днес. Вече оставяме с 6. А, тя е старвинг. Не, бе, не трябваше да са старвинг, бе. Предсаках се. Карай. Капитан, system working their optimal levels. Ще помогнем. Вай, капитан, ме е много зле. Повече той капитан няма да играе повътре. Неща са някакви чекове за agility и за intelligence, а той го няма това нещо и сега ще става нещо зле. Добре, справил съм се без да фелним. My files are remaining така. Protox, какъв си ти, бе? Just please don't, oh no. Protocol X intended, that secret protocol. Оу, с тия не съм си говорил никога, не ги знам какви са тия, но е възможно да е нов ендинг. Ще инвестигираме, хора. И ако ви харесва тази инвестигация, моля. Инвестигация е добра дума, както егоистика. Струшете лайк бутона. Do you recall seeing it before? Ах, намерихме тотем, което е чудесно и супата е готова и ще крафнем. Нищо не мога да крафна, нищо не мога да поправя. Ще чакаме. Captain, we are practical sort of celestial body. Ао, намерихме Scanic Project with Zdravita Small Rocky Planet Organic Life Forms. Добре. Caves and Rocks. Айде да видим, бе. Може би този път не е жълтата планета. Може би този път не е жълтата планета. Да, не е жълтата планета! Нова планета имаме, приятели! Имаме синя планета! Видим дали. А, чупил ми се ето тема, ще трябва да го поправим. Добре. Goals updated. Await further instruction, fix the shadow communication system. Добре, the concept was fine, you drop under the console with lighter. Не успях да касна като хората отново. Всеки път е така. И ми се е щупил тотема. За да го поправим ми трябват... аз си ги изхъпих, ще съберем 10 такива. Мога да щупя нещо. Няма, тотема ще го правим по-насетне. Ще ми трябва телефон. Винаги когато кацне ми се чупи телефона, не знам що така. Утре ще едат всички. Утре ще едат всички. Така е плана. Утре всички хапват по план. А, трябваше да пусна някой на мисия, бе. Сега ще пуснем някой на мисия. Ок.
Hello world! Great success, Captain, the communication attached. Добре. Трябваше май днеска да е до вчера да е до всички. Допусна грешка. Да видя първо какво ще е. We found a couple of rusting as well with cans of soup. Ще ги видим дали стават заедно, защото храната ни е много зле. Мога да крафна нов телефон, ще го направя. И отиваме на експедиция, имаме две локации, където може да отидем. Едната е Biohazard. Има маска, май аз. Другото е Grass. Тук ще намеря Energy. А тук ще намеря такива. Отиваме за енерджито май първо. И кой ще отиде? Диди ще отиде. А маска имам ли само да видя? Имам маска. Диди ще отиде там с запалката. Да изгори тревата. Не знам дали голямата трева мога да изгоря, но се тая. Заминавай, Диди! Отивай на приключения, моето момиче! И да се върнеш с много ресурси. Ден 15, приятели. Две супи намерих, бе. Супер! И телефона си поправих. Хънгри, хънгри, хънгри. Така, този път ще едем на 19-ти ден. Или на 18-ти ден даже. За жалост, нямаме никакви храни, нищо. Зле е ситуацията. Sir, something is sleeping into our shuttle. It looks like a trick of iron fillings. Наномашини. Може би ще ни поправят, ще ги оставим наномашините да помогнат. Ще ги оставим с надежда да ни помогнат наистина, а не да напредсакат. Помогнете ни наномашини! Кой е хърт, бе? Защо е? Дай ден какво се е случило. Завили са се около крака ми и са ме охапали и после ме пуснали са отишли до някакъв контейнер. Отишли са до някакъв контейнер и там е станало наноклон, е станало допенгангер. Ай, ме е атакувал, значи ме е клонирал. Лоша работа. Лоша работа. Добре, че имам аптечка. Добре, че имам аптечка. А, оставили съм пред вратата Board Game. Със сигурност ще играе играта. Робоманджи. Това е малко ме звучи като Джуманджи и най-вероятно ще е нещо лошо. Но ние ще играем играта, защото ние не сме страхли пъзлювци. Само един страхли пъзлю не би играл играта. Утре ще ядат всички. И тримата ще ядат. The game chooses its players and reviews it has cost. Let's feeling its trials. Ей, ми какво направим, фелнахме. Await contact. Добре. Сега съм много добре. Искам скоро да се върне нашата лелка и да донесе храна. Утре ще ядат. Утре ще ядат, обещавам ви. Капитан, receive the transmission of unknown origin. Добре, да, ще чуем на размишлена, няма как. Той ще е част от мисията, 100%. Утре ще дам всички да ядат, само да не са старвинг сега. Ей, старвинг са. Message from another group of survivors lost in space, please help as much as possible. It's Megan's doing, Megan's starving. Крил ти ли маняка? You are starving, Captain. You should definitely eat something. Къде е капитана ни, бе? Нищо не пише за капитана ни. Emmett's alert, Megan. Baby, къде отиде? Трябваше вчера да едат. Много съм прост. Капитана ми нещо изчезна. Може би е отишъл там, нищо не ми спи, не разбрах. Airlock, добре. И тъс не се е върнала. Та, днескашния епизод май отива на към зле нещата. That's no moon. А, върна се, бе. Плюс 32, 3 супи е намерил, чудесно. Hungry. Ти ще едеш. И отиваме на ново мисля. О, нови места ми откри. Окей, какво е това? Добре, стабилни неща е донесла. Като цяло навънка е малко, нали, така, tired и weak, но ни пречи. Сега ще ти спратим на мисия, имаме още три неща. Тук мога да намеря книга и такова. И е тъмно. Аз нямам книга, тук мога да намеря пистолети. Това е така и не го разбрах, това е хазард, но аз имам... Този е много умен. Ще изпратя бабата. Чай сега, кой е по-добър? Бабата е Friendly Alert. Alert, Payload Officer, ще изпратим бабата. Бабата с запалката. Тук мога да намеря книга да не я крафтя. Бабке! Айде с запалката, отивай бързо. На приключение. Той ще яде. Така, last night browsing through the designs of beautiful machines. Wow, is missing, да, това е за ръчката, ще правим да поправим. И мога да апгрейдна системата и мисля да го направя. Мисля да апгрейдна системата, за да си крафтна нещо, ако имам нужда от него или...
Аз имам почти всичко, честно да си кажа. Нямам книга, нямам пистолет. Книга може да ми бъде донесена. Абе, ще се апгрейдна системата. И ще видим какво ще стане. После ще ходим за още енерджи, ако трябва. Така. Don't worry, I already got... А, намерихме още една храна. Това е чудесно. Weak, hungry. На 22-ри ден ще ядат и тримата. На 22-ри ден. Защото везде ме рвано да виша с гео, мастич, кимикалс компонентс. Добре, ще използваме маската. Токсин торнадо, спасение! Ще спасим, но аз сме маска. Няма нищо не стане, ние сме най-добрите. Най-добрите сме. Барк! Нещо... Какво? Нов SOS сигнал сме чули! Ще изчакваме скоро повече информация. Weak, hungry. Добре, утре ще им дадем да ядат. Или знаеш какво, няма да го рискувам. Ще им дам днеска да ядат. И нищо друго не мога да си крафтна. Но вече мога да си крафтя. Май не трябваше да си хабя. Това по-добре да бях апгрейднал нещо. Anyway, не. Добре! Whole space behind the wall panels. Никога не намирам нещо там. Да видим дали този път ще намеря нещо там, зад панелите. Никога не намирам нещо там. Днес къде ще намерим? Лопата! Намерихме лопата, пак е нещо. Alert friendly. Добре, всички са много добре. Обаче, хубави хора, нямаме... Нямаме храни. Това е проблем. Трябва да намерим храна. Welcome to the planet of his people. Робот. Asking us for aid. Ето, помагаме. Ма това не е част от мен мислята, защото като е част от мен мислята, екрана на монитор ще се сменя. Какво стана, бе? Тя е на експедиция, бе. Дай ме achievement. You fixed up the wandering computer arm using some tape. Добре, използвах си текстото, ма не цялото. The road shared with some information. The mechanical... Отказали се от насилието. И щял да говори добри думи за нас, нещо такова. Да видим. Ще се разбере, всичко ще се разбере. Окей. Family Robotic Nomads Camp Nearby. To meet you and the rest of the crew. Not even sharp stick. Как ще ги опрошнем? Съджилите. Легчко е така, като нинджи. Като черни нинджи ще предстъпим като тях. Цак, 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 цак. Като черни нинджи. Добре, запалката ми замина. Мас писвал поч бях, бе. Добре. Намерила е 4 супи. Намерила е книга. Намерила е такова много добре. Как е тя? Хънгри. Добре. На бабата ще дадем една храна от сега, не е се полага. И ще пуснем на мисля, имаме още някакво ново място. Намери книгата, това е много добре. Музей. Тук ще намерим тиксо, ние имаме тиксо. Това е обаче късо. Ще пуснем този път нашето момче. Чакай първо да видя тук какво е. Това май е... Чайче? Не. Can you hear, Captain? It sounds like... Mosquitoes. Не, само не е комари. No way, Tyrant Origin Sex. They are robot constructs, extraordinary. Добре, ще използваме телефона to get rid of them. И ще изпратим нашето момче. Чай само да видя. С това мога да се поправя и запалката и тотема. Почваме с тотема. Значи, не съм сигурен къде искам да експлорирам. Тук ще ми даде такова, мога да си крафтна нещо, което няма. Аз имам всичко крафтнато. Добре, ще такова ми тук тиксо. Тук може би да дойда, ама тук не знам. Някаква пентаграма. Провери го, пентаграмата се контрира с артефакт. С артефакт се контрира. Така че ще, утре като ми е готов артефакта ще го вземем. И също така, ако заедно с нещо, което вземем примерно лопата, батерия или книга, ще ми даде допълнителни ресурси. Примерно за книгата даваше едно, за лопатата второ, а за от трите вида ресурса. Така че сега ще го поправим това. Така ще използваме. Това и за другите неща разбрах как се ползват, така че вече знам точните неща по начина по който... А, 10 предмета поправих, бе. Изчупиха ми телефона, брат. Аз ще го поправя. Ще ми чупих телефона, бе. Така, сега. Понеже ми трябват химикали,
Ще пратим на експедиция. Ето, тук нямам оръжие за мога да го взема. Ще пратим на експедиция... Кой ще прати на експедиция? Нашето момче. Нашето момче ще го пратим на експедиция... Тука. Така... И ще вземе себе си артефакта. И ще вземе... Ще вземе книгата. Ще проверих книгата... Добре, това е добре да го знаеме. Ще вземе книгата, за да ми даде химикали, за да мога да си правя храна от тях. Аз една аптечка трябва да направя, но първо си поправя останалите работи тогава. Телефона може би ще ми трябва за комуникации. Въиска 10 химикали за него, много тъпо. О, гроз! Просто е кли... Ааа! Стига, бе! Kill them! Kill them with fire! Уф! Трябва да едат. Ти ще едеш. Ти ще едеш. Ти ще едеш. Храната ми рязко намаля. Насъндяваме, че донесат много химикали. Ей, супата ми задаха хлебарките, брат! Тъпи хлебарки! Смотани хлебарки. Въй, аз нямам нищо за крафтене вече. Минерали... Ле, нещата много зле станаха. Дано този се върне скоро. А, добре, роботик. Игърто тест himself against you. Въй, ще събием. С сила, защото нашия капитан е много силен. Нашия капитан е носен тора, много добре се завързва за сега. Надявам се да мога да избягам. Така. Ренки от Space от Was hard, but opponent mechanic joins game before you stamina. Добре, спечелил съм, но нищо не се случи. Диди, нали? Дадах ми храна, е. Hungry. Hungry. Нищо му няма, не е hungry момчето. Е, нямам тотем. Еми, какво да направя? Нямам тотем. Изпратих тотема на мисия. Скоро ще се върне. Защото е само две дължина. Всеки момент трябва да се върне. Аре, бе, стига сте ми ели супата, е. Леле, нямам супа никаква. Сега ще гладуват, имам една супа. Утре на бабката ще дадем. ID card for someone named John Jefferson Adams Washington. Ау, някой ще има, който се прави на робот. Не, не ми казвай, че си лош човек. Бъди добър човек. Емет се върна. Намери пистолета, добре. Ух. Почваме да крафтим храна. 4 супа е намерил. Браво. Браво, господине. Старвинг. Добре, всички трябва да дадат пак храна. И почвам да крафтя супи, защото няма да стигне храната. Така, имаме още места. Пентаграма. Тук бях вече. Само... А, чакай, аз къде ходих, бе? Мога да ходя пак в пентаграма? В музея ли, бе? Пентаграмата е артефакта, аз не бях ли там? Объркан съм. Добре, тук не съм бил. Мога да отида с бабката. Маска. И отново книга. Тръгвай. Тръгвай. О, идва земетресение! Спасявайте се! Спасявайте се, вагон, нещо не се чупи важно. Нищо не са добре. Успяхме да спасим. О, мога да крафна това. Айде ще крафна за палката, защото е само един ден за всеки случай. Make a decision, man computer. Роботски са на нашия борт. Някакви лоши роботи. Нихилисти. А, не. Те са добри роботи, да ще им помогнем с батерия. Добре, добре. Friend. Hungry. Скоро трябва да им дам храна. Скоро трябва да им дам храна. Fix it. Use battery to give. Добре, помогнали сме му. Добре, ни, кога ще такова ми? Всичко съм направил. Кога следващо нещо? Още си един човек трябва да стана приятел. Какво се случва сега? А! Роботче, бе! Вижте, имаме роботче. Може би това е част от минаването на мисията. Ще разберем. Прави храна. А трябва на кромната тръбна happens to be passing. Аха. Energic, exotic,
Enhancer. С сила. Advantage. Реконфигуратор. Тос не са хънгри. Скоро ще им дадем манджорница. Така. You just metal arms turns to service starting craft wasn't clear to work. Organic beings. Да, само с роботи. Какви сте ви, бе? Петерсонс. Какви са тия хлебарки с такова, бе, човек? Сантенки. Showed mercy to have really made themselves at home here. The Petersons currently renovating their Rauch Hall. Of those noise. Знаете ли какво? Няма да им направя забележка да са по-тихи. Няма да им направя забележка пък да са по-тихи. Утре ще дадем храна за всички. Ми пък няма да им направя забележка. Той пък то, ту е то. Аха, Петрик, да ферната с гледането така. Ще видим, може да са... А, ето! Кажи ми, добре. Your attempts to fix the robotic dog found the old assembly line have been quite struggling. Добре, I know. Please visit knowledge. Ще използваме Тиксо, защото мога отида за Тиксо след малко. Да помогнем. Правим този път аптечка и даваме на всички да ядат храна. Защото тая вече е starving. Добре, може би имаме прогрес. That's no moon. Върна се. Ей, щупи ми книгата ли, бе? Не, бе, ето го риска. И това ми щупи. Но намери 4 супи. Обаче имаме нови зони. Нямам маска, нямам нищото. Робот Стачо. Ще идем до Робот Стачо. С Диди. И с бронята. Отивай. Warning. We have a breach, the ship is about to be contaminated. Използваме маската, която не е ли щупена, бе, човек? Не ми ли щупеха маската, бе? Ето щупена. Damaged. Не знам какво ще се случи. Ще разберем. Минус маска ми, да, щупи само, добре. Friend, hungry. Това роботче, ще трябва да помогнем. We can help them with some improvements to his family home. The roaches next door are building a miniature indoor swimming pool. Ето, заповядай. Ще ти помогна много ясно как няма да ви помогна. Винаги съм готов да помогна на хлебарки. Винаги съм готов. 36-ти ден. О! Дадаха ми храна, за дете им помогнах. Това е чудесно. Мога да си поправя книгата. Действай. Утре ще дадем храна на момчетата. Lementing, така. At times you are what you eat. Ми хапни, бе. Хапни една супичка тога. Що ме you are what you eat? Хапни една супичка. Не само на супа сме дълги години. О, та се върна. Плюс 3 супи. Insane. Защо е полудяла? Тя се пробва да изкатери статуята, на която те пратихме. 3 супи е донесла. Сега имаме още нови зони. Хазарт и музей. В музея не отидах ли, бе, човек? Аз съм се объркал, бе. Що мига и мога да отида пак в музея? Вижте как мига. Ама тука нямам сега маска. Ще трябва да си крафтнем маска и утре ще отидем там на експедиция. Хънгри, старвинг, всички ще ядат. Да, а тя трябва и маската и такова да я дам. Добре, от кое двете да я дам? Insane. Няма да я дам аптечка, ще дадем това, мисля, че с нея ще стане работата. И утре като крафтна... Така, Меган... Еми, Меган искала да чете някакви неща, не знам защо я даваме армора, но... Се защитим от нея. Утре ще отидем, искам да обиколя всички места на този мап. Плюс на маска, добре, готови сме. Всичко е... Оу, апгрейдаме! Какво иска да ми апгрейдне е било предното нещо. Много добре. Вече не е луда. Alert, hungry. Така. Пускаме. Тук. Кой ще пуснем? Loyal. Friend.
Значи тя са френдове, то още само тя трябва да станат приятели, така че ще пуснем. Ще пуснем бабата. Бабата е машина. Бабе, отивай с маска и с книга. С маска и с книга, за да може да събираме още такива неща. Значи то това, където я пратих. Добре, точно за това ми трябва, много добре. Така! Искам да не минерали. Те минерали са за крафтинг такива. Приемам минерали всякакви. Дай ми минерали. О! А, аз съм ме помолил да ги даде на мене, май не трябваше. Ао, аз пратих грешния човек на... на това е, на мисията е. Аз исках тая да пратя, за да може тая да станат приятели. Случва се. Случва се, грешка. Грешка, човешка. Какво да направиш? Добре. Хангри. А, никой не еде, само те двамата. Така, received a pamphlet. Това е като малко нещо. Shopping list, Galactic Business Days. Някой иска да ми продава някакви глупости. The fine prince says the risks of death. Риска в дет, що има, всичко е наред. Всичко е наред. 40 ден. Не знам дали съм близо до оцеляване, но ще разберем. У, имаме нова мисия. Трябва да експлорираме места, където има части. Окей, сега я получих. Това е добре, това е готово. See free gift. Трябва you did not. Аха, сканирали съм аз това нещо и нищо не съм получил като free gift. Нямам ресурси, много добре. Имам всичко обаче, но нямаме... Имаме супи. Хънгри, хънгри, хънгри. Утре ще им дам да едат. Така, травник робот, шоп, аутсайд. Някакъв отваря магазин отвънка. И играе и гамбалинг шоп. Да видим дали ще получа някаква награда, защото все пак съм много крав. Много крав. Добре, гладни са. Използвал съм това, дето с чук удръж едно място и колко на високо ще отиде. Но не съм спечелил нищо. Went back, fetch your prize. А, то е скам. You offer double your price, you play win again, when that's in returns. А, като се върна, ще играем втори път, добре. Ящи храна. Утре трябва да се върне някой. Busy status, busy. Всички са starving. A sweet old looking man, Charles Darwin is knocking on the airlock politely. You let him in, he shakes your hand. Soviet scientist! He claims it is for your own... Which... Aha. Him despite warning signs. Атакуват ме. С пистолета ще са пром. С пистолета. Доносичко да е наред. Доносичко да е наред. Ден 42, хубави хора. Някой е хърт. Хънгри. Не, никой не е хърт. Всичко е наред. Ма нямам никаква храна. Чакай, бе. Не, бе. Чакай да ми какво е станало, бе. Изкарал съм пистолета, съм бил готов за да се защитавам, но не се отказал. Не, не, няма съби мало. Така се радвам, че не сме събили, че няма да събиме. Очаквах да не се защитаваш, но щом се защитаваш, аз заминавам. Общо взето това беше. Sir, something has infected Bucky. Не, кой ще го поправи? Много ясно, че умният човек ще го поправи. Нямаме никаква храна. Аре, бе, диди, връщай се вече. Ето я. Оха, 48 и 3 супи. Много добре. И имаме нови локации. Chance to find. Значи това е за тотем, graveyard. Те двете места не съм ги такова. Hungry. Утре ще ядат. Утре ще ядат някой. Това даже няма да яде емет. Но бабата отива на експедиция. И тук мога да крафтвам супи. Имам всичко в момента, чат. Много добре. А това защо няма? Защо не е в зелени точки този път? Бабе! Отиваме тука с тебе. И ще вземем отново... тотема трябва да взема. И... книгата. Така... визитър, хората в роботик, пенгвинс. Пенгвини! Има атакуват! Хостайл са! Давай с пистолета! Не, чакай. Секунда само да видя какво мога да намеря. Не. С пистолета, значи. Защото после на музея мога да намеря нов пистолет. Май почва да ме атакуват на няколко дена. Crafting soup is completed. Hungry, hungry.
Добре, сега аз ще им дам храна, защото може да си крафте стабилно храни всеки ден. И на всички ще дадем храна да са свежи. А кой иска аптечка, бе? Не, аз на всеки мога да дам аптечка. Ако решавам ли инсайнтито и го оправихме обаче. Така! Космически кораб ме приближава. Има някакви... С някаква музика е целя. Синхронизиран. От Dance Lord Tribe. Ще танцуваме. Добре, иска да състезаваме в танцуване. С аджилите. Мога да ги набия с трент, ама. Загубил съм битката. Лошо. Загубил съм битката с това, но какво така? You did all you could fix the robotic animal, but both tools selected and technology. If you are set to mending the set parts, craft video, така, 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 добре. Explore the location for parts, сега това правиме. Точно. There is more and more rocket coming from the Peterson Roach Hall. Пак ли тия, бе? Crying because baby and teen coming in. While something... Хайде да ги видим какво правят Petersons. Така, и продължавам да си правя супа. Вчера ядаха ден 46. Go achieved. Become friends. Добре, станах приятел с всички. Много добре. Domestic dispute? Да. Throw the old dust ball around. But you declined sitting that, така. Всичко е наред. Добре, fulfilled. Успяхме да уминим на него ачивмата. Всички не станаха приятели. Това е чудесно. Продължаваме да крафтаме супи. Имаме 5 супи вече. I'm outside. Something behind the rock. Stay inside. Добре. Отсървавенк, шорт. Имаме апгрейдън такова, така че не би трябвало да фелним. Сигурно би трябвало да успеем. 47 дот. Така. О! Окей, сега. Излядах навънка с бронята и някакъв метеорит паднал точно пред мен. Много малък шанс да оцеля, но съм оцелял. Добре, Меган says the place is a bit spooky. Та е намерила много хубави неща. Книгата ми се е щупала, сега ще правим. Добре, 33 energy, 3 супи. Unsettling. The road don't bury. Ва, имаме много храна, това е чудесно. Добре, следващия ми, какво трябва да направя? Не знам, но ще се поправя книгата, докато е време. Така, Emmet wants to know your relationship status is... Ами добре, използвай това нещо. Hungry starving, бабата ще хапне. И ще изпратим Емет. Ето тука. Ще изпратим Емет. Ще го изпратим с тотема. И... лопатка. Хайде, Емет, заминавай. Утре ще дадем на останалите храна. Fix it, Felix. Поправихме и това нещо. Чудесно. Искам от сега да им дам една храна. Някой има ли който ударен? А, ти пък... Чакай, на тебе ти ли дава храна вчера, бе? Мога да апгрейдна неща. Ами за сега не искам да апгрейдна, искам да направя още една супа и после ще апгрейдвам. Една супа още. Make a decision, computer. We have a leak! Използвай нашата сила. Нашия power. Кой ден? 49-ти ден сме вече. Много як хран се получава за сега. Така. Мисля да се апгрейдна... батерията. Не, книгата ще апгрейдна. Почваме да апгрейдаме неща. Чакай да видя какво се случи, че не прочетах. It's a win, Captain. Immense strength allow to easily turn the valve. Добре. While doing routine cleanup in the database, I come up flux capacity. If it starts, my goal is to find our way home. Needs to be assembled. Окей. Okay. Това може би е част от начин да си миним мисията. Макар че не съм сигурен, че искам да го асембъл от това. Ние сме кой ден вече? Искам да изляза от тука.
You were trying to assemble the fucks but today things went terribly wrong. Окей, грешка голяма. Charge and activate the Robocop. Добре, имам батерия. Yes, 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 може би скоро ще успеем. It needs power. It needs power. Ще апгрейднем... Ще апгрейднем текстото. Винаги е добра идея да апгрейднем текстото. Продължаваме, продължаваме. Може да се спасим. Окей. Всичко е наред, обаче този е леко хърт. Всички искам да ядете. It needs power. Аз продължавам да се апгрейдам едно по едно нещата. Още едно нещо мога да апгрейдна. Ще апгрейдна самата батерия, да стане по-корава. Имам нов decision. Leak! Имам за газ. Що има за газ leak? Имам за всичко. Супер много неща апгрейднах, но съм доволен от себе си. Ой, то се върна. Чупил е тези неща, трябва да ги поправим. Въй, всичко ме е щупил, брат. Имаме много такива шеги. Въй, никаква храна не е намерил. Не. И сега какво правя? Ами сега. Soulmates. Нещата не са добре. Нещата изобщо не са добре. Нещата са ужасни. Допуснах лека глешка. Глешка, човече. Някакъв интерференс. Ще използваме него. Трябва да отим някак където има... Ей такова. Защото няма стане иначе. Така, тук ми трябва запалка и ще вземем книгата за... още такива неща. Дед крафтим с тях. Много щупени неща имам, това е голям проблем. Оф, ето ги, те сманяци. Captain, we are in trouble with space pirates. Използвай нашата сила. Яш. Само то се старвинг. Добре, кога ще ме даде нова мисия? Change and activate the robot. Добре, аз не ли го чаржнах, бе? Само трябва да го активирам. It needs power. Дали му дадахме пауър, бе? И апгрейднах даже батерията. Идам тя да кой ръща интрудер. Добре, махнахме го интрудера. Всичко е наред. Те ще са гладни скоро, нещата са много зле. Ето ви батерия. Утре ще им дам на тях двамата храна. Почва да става много зле. А, робота. Добре, good news! Коректа, Robohawk should activate itself very soon. I'm little too... Добре, ще използваме силата, дано да не е фейл, дано да не е фейл силата, дано да не е фейл, дано да не е фейл. Дано да не е фейл със сила. Лазер през очите съм направил да стреля. Добре, не го ли активирахме? It needs power. There is nothing to report. Само, че няма ми храна. Нали? Nothing to report, свен, че няма ми храна. Пак те маняци, бе. Една храна и две такива. Някой е старвинг. Ще съмре. Аз съм толкова близо. Толкова близо съм до успеха. Толкова гига близо. Армора ми сега може би ще се щупи. Или ще му се махне апгрейда. Не, всичко е наред. Нищо не стана. Дори армора ми, защото е апгрейден, се остана. Скоро трябва да едат всички. Трябва да прати някой на мисия отново. Няма много избор. Само тук трябва да пращам хора. Кой е най-здрав? Дидито. Диди. Отивай в библиотеката, Диди. Той то. Where the odds? Astrocitizen cargo lying nearby. Нека да не кошим вътре. Не мисля, че ме на тоя нещо се закучи играта. Мисля, че до сега трябваше да съм спечелил. Защото сега трябваше да съм спечелил. Еми ще едат всички и това. Captain, listen! We're sending speaking up some unknown activity within our little shuttle.
Charge the battery provided wasn't enough. You could try to give it a little more power. Little more power! Get the power! 60 ден. Светнаха му очите в червено. It looks dangerous. Дали бе? Captain detecting humanoid figure approaching. It's a robot. Jittering about. Добре. Нямам храна никаква, така че I don't care. Ще съмре. Пак ли тя е? Айде дай ми кученцето е. Той път ще се справим с пистолета. Пистолета може да ми трябва. Ще се справим с батерията. Пистолета може да ми трябва за кучето, ако стане агресивно. Батерията ли ще ми се чупи сега? Здрава е, бе. Защото е апгрейдната и не се чупят. Това е добре. Emmett is concerned about sleeping habits. Susan, your home... Аха, добре, ще си поговорим. Sleep lap on you. Аре. Да, нямам никаква храна. Много добре, нали? Право чудесно. Прекрасно. Какво мога да рециклирам? Батерията се замена. Трябва да правим храна, някак. Майко, тя се върна. Една супа е намерила. Няма проблем. Да направим нова батерия ми иска 10 кристала. Това е чудесно. Почваме супа. Starving, starving, starving. Всички са starving. Имаме голям проблем. Имаме голям проблем. Overheating in itself is a problem. The system has a safeguard. What about minerals? Even leftover traces. Do you want to try it? Да, искам. Нямам много избор. Хората ще почнат да ми умират. Сега ще има някой умрял 100%. Минус 40 кристала. Лошо. А, робота! Чакай! Да, нищо не е. Тук ще разберем какво е станало с робота. Каптен! Did you neglect to lock the monsters match a pet? Избягваме към къщата и ще ходя да го търся с нашия капитан. Може би това ще е края на играта, by the way. Само да ви кажа. Бабката да яде. Мисля, че това е края на ръна ни. Мисля, че спечелих играта. Мисля, че успях с кучета да спечеля играта. Какво стана? Да четем. Значи, че съм до града е било някакво пълно с някакви най-различни роботи. В един момент съм видял две червени очички на робота ми. И ме е дропнало в краката някаква ръка. И са пробвал да го близни, но добре. Окей, okay, quite alert. Спечелих ми играта. Не знам как я спечелих. А, ето стана. А, отишъл съм в... Значи ме е завел в града. Много добре. Много са готини хората ми, гледате ли? Killing machine is their companion. Остана се живеят там след роботите. Много странно. Вижте какви може... Нали, тук където ме видяхте, какви сме мощни, сме се съюзили с кучето ни. И сме станали на unlikely team of superhero, супергерой. Led by the murderous chihuahua. Traversing the planet together and killing of any rogue and hostile automation. Да, някакви лоши съм прибил. This is the end. You survived, kind of. Ми добре, survivнах, да. Трети различен, всичко е successful expedition, location discovered, много добре. Хора, ако ви е харесало това видео, отново оцеляхме, струшете лайк бутона, играта стана много интересна. Ако искате да е още такива епизоди, 50 минути е само, няма проблем. Ще се видим в следващото видео. Аз бях Дидо, чао и до нови срещи.